Здравейте, аз съм Ива от Капка щастие и това е традиционното месечно видео с новостите за месеца. Сега в май месец имаме така сравнително малко неща, но преди да започна по същество и да ви разкажа какви са, искам да направя така, да ви напомня, че от миналият месец съвсем спонтанно реших и всяка седмица започнах да се включвам в групата във Facebook Капка щастие, в понеделник вечер от 7 часа вечерта, за да отговарям на вашите въпроси, които може да имате за ползването на етеричните масла във абсолютно всякакви ситуации. Така че насърчавам ви, включвайте се, дори да не можете да присъствате на живо на тези видеа, задавайте си въпросите предварително, аз ще им отговоря. Записите на видеята остават както в Facebook групата, така после се качват и в YouTube канала. И можете съответно да гледате всички сесии назад, те за момента са 4. Това си е отделна поредица, рубрика, ако мога така да я нарека, а сега ще преминах вече към по-стандартното и традиционно месечно видео, в което ви разказвам всъщност какво има ново за месеца, ново интересно, как се ползва, защо, какво и въобще всичко в тази посока. Май месец имаме така сравнително компактни предложения, най-вероятно, защото в края на месеца е ежегодната конвенция в Торино, може би там ще имаме някакви изненади. Аз ще ходя, така че ще ви държа в течение и се надяваме да имаме и там изненади. Сега, както знаете, всеки месец имаме първо продукт на месеца. Какво значи това? Че всички, които участвате в лоялната програма, т.е. с месечните поръчки, и в този конкретен месец сте си пуснали поръчката преди 15-то число на месеца и тя е над 125 точки, получаваме подарък. Аз винаги съм в тези, затова казвам получаваме. Този месец е лимитиран бленд, казва се Forest Breeze. Ако сте в Щатите, в Ирландия, Канада, в Великобритания, същия бленд се казва Midnight Forest. Съставът е едно към едно, в смисъл няма никаква разлика. Единствената разлика е в етикета, заради различните изисквания на страните, но това е комбинация от дървесни, цитрусови масла и подправки и веднага ни пренася в гората, където дори да не можем чисто физически да отидем, да си вземем от ефектите от нея. Както казах, да си вземем ефектите от нея и всъщност успокоява ни, заземява ни, дава ни енергия, така че да можем да минем през тези дни. Този продукт е лимитирано предложение. По принцип го нямаме и можем да го получим само в такъв тип подаръци, специални промоции и така нататък. Той е 5 мл. Забравих да кажа, че блендът е създаден ексклюзивно за Европа. Очакваме да има все повече и повече такива ексклюзивни за Европа продукти, за което аз, разбира се, ще казвам своевременно. Forest Breeze е продукта на месеца, т.е. е подарък при LRP поръчки над 125 точки, които са пуснати до 15 май. Другото съвсем стандартно предложение е, че винаги имаме продукт, който е с процентна отстъпка. Този месец това е маслото от розмарин, което е 15 мл. Най-вероятно сте ме чували да говоря за него, че е страхотно за памет, за концентрация, защото аз най-вече така го използвам за това. Той наистина е страхотен за това. Просто е едно от двете топ масла, за които ползвам специално за памет и за концентрация. Но всъщност, разбира се, ползите не стигат, не свършват до тук. Освен за памет, за концентрация, включително ментална умора, и за адренална, и за хронична умора. Всичко това по принцип е така свързано. Розмарина се отразява изключително добре при тези неща. Също така при висок кортизол, при липса на фокус, при проблеми с бъбреците, с простатата, при множествена склероза, при
едно от другите му силни приложения, за което е известно, всъщност е за косата, както против пърхот, така и за стимулиране на растежа на косата и при косопад. Тогава наистина е също незаменим и има много добри свойства. От другите му свойства, в другите му действия всъщност са при мускулна умора също, при проблеми с черния дроб, включително хепатит. Тук е важно да се отбележи, че всъщност той не може да се ползва при бременност и при кърмене съответно. Също така е противопоказен при епилепсия и трябва да се знае, че повишава кръвното налягане. Тоест, ако имате хронично кръвно високо, не се ползва. Сега искам да отворя и да ви прочета. Знаете, че аз винаги много се вълнувам от емоционалните въздействия. И искам да ви го прочета, тъй като има наистина много интересни ефекти в това отношение. Розмаринът е маслото на знанието и на промяната. Той ни учи, че човек може да бъде напътстван от източник по-висш от човешкия ум и ни подканя да зададем въпроси, свързани с душата, защото само така ще получим истинските отговори. Помага на тези, които срещат затруднения с усвояването на знания, като разширява съзнанието и ги подкрепя, когато се изправят пред нова информация и нова опитност. Розмаринът помага във времена на преход и на промяна, например, когато не можем да се адаптираме към нова къща, работа или училище или връзка. Учи ни, че не разбираме всичко около себе си, защото изхождаме от гледната точка на смъртния човек и ни кани да се доверим на по-висшите сили. Това, виждате, че розмаринът е страхотен и при преход и промяна от всякакво естество, така че имате изключително много възможности да се докоснете до него. Продължавам нататък, за да не стане прекалено дълго видеото. Имаме нови постоянни продукти за Европа и то цели 3, което е страхотно. Аз съм много щастлива. Започвам с пастата, която е с Суперминт бленда. Напомням, бленда Суперминт е комбинация от 4 менти и е така доста силен, но в същото време мек. И вече имаме паста, в която този бленд е вложен. Тя избелва, заздравява зъбите, като възстановява и емайла. Аз имам удоволствието всъщност в момента и да я ползвам, тъй като ми я донесоха от Щатите, където тя излезе малко по-рано. И искам да ви кажа, че наистина е страхотна. Сега, моето първо впечатление не беше такова, да си призная. Първо ми се стори много силна. Допреди това аз ползвах пастата с On Guard, която всички вие си знаете и тя си е налично от преди това. Когато се смених за първи път, ми се стори изключително силна като вкус, като ментов. И беше малко странно усещането и аз си отворих, ползвах я малко време и така го оставих. Сега, понеже ми свърши пастата On Guard, аз я извадих отново, докато евентуално си поръчам новата, но вече самото усещане беше много различно. Вече не ми е толкова остра, напротив, даже дава наистина много приятно освежаване без да люти. И така, въобще тази първоначалната ми реакция я нямаше. Сега не знам на какво се дължи това нещо. Може би на вас пък да ви хареса от раз или да не ви хареса от раз, но дори да не ви хареса, пробвайте я пак след известно време, след една седмица, примерно, за да видите как ще ви се отрази и дали нещо не се е променило, защото усещанията в устата се влияят изключително много от моментното състояние, на цялостно състояние на организма. Така че това е новото нещо, което е първото. Първо, паста с Суперминт. Тя, пак казвам, тези 3 неща, за които сега ще говоря, са нови, абсолютно постоянни продукти, така че могат да се ползват по всяко време, не са ограничени във времето. Другото нещо, което имаме, е бебешкия лосион. За най-малките, който увлажнява и е наистина много хубав. Има няколко продукта от бебешката серия, така че ви стимулирам да ги разгледате. Те са наистина много нежни, много така внимателно се подбират нещата за тях, така че и са изчистени, разбира се, от всякакви вредни неща, дали са фталати, парабени, абсолютно всичките там, които не са окей, всъщност там няма нищо такова.
Не само разбира се, не само в бебешките неща, и в тези за възрастни ги няма, но за бебетата те са още по-важни. Това е второто нещо, което ни е важно. И третото нещо е абсолютно синхрон с предстоящото лято и надяваме се скоро да имаме повече слънчеви дни, така че да си го ползваме активно. Това е ново попълнение в слънцезащитната серия на Дотера, което е увлажняващ слънцезащитен крем за лице с фактор 30. Аз съм си извадила някои неща за него, за да не ги пропусна, честно казано, защото има така доста неща искам да ви кажа и всички са важни. Първото, той е дерматологично тестван, т.е. 100% е безопасен. Има лека формула, която много бързо попива. Разбира се, това особено за нас жените е много важно, за да не ходим така намазани като индианци. Никой не го обича това нещо. Предпазва както от UVA лъчите, така и от UVB лъчите, от двата спектъра. Също така не оставя бялото, както казах, понеже много бързо попива, но и понеже е с цинков оксид, който е с не наночастици. Също така не оставя мазно усещане, пак отново благодарение на това, че бързо попива. Същото така е обогатен т.е. в съставките му влизат масло от гроздови семки и витамин Е, масла. И както споменах вече, цинкови оксид с не наночастици, т.е. малко по-големи. Това е новото попълнение. Аз лично нямам търпение да го пробвам, понеже аз винаги си слагам, подходящ е както за деца, така и за възрастни и е всъщност нов продукт в серията Слънцезащита. Слънцезащитата ви напомням, че влезе миналата година след конвенцията. Имаме няколко неща, те може да си ги видите в шоп. Има Дотера Сън тапче отдолу и там всъщност са показани всички неща, вече и това. Така че аз със сигурност ще го ползвам този, тъй като имам по принцип голяма нужда от такова нещо. Може би не само аз, разбира се, не съм изключение. И със сигурност ще им влезе в абсолютно ежедневната грижа за лицето, както и на децата, тъй като, разбира се, не трябва да забравяме и децата. И завършвам с напомняне, че всъщност лимитираният продукт от миналия месец, Брел Бранко, има още малко, така че можем още мъничко да се възползваме от него. Ако сте пропуснали, просто си го вземете. То е като противчетната мяна. Може да видите и видеото за предния месец, в което разказвам за него, ако ви е по-интересно. Това е всичко за този месец. Надявам се, че ви е било интересно и полезно. Знаете, че аз винаги се радвам на обратна връзка, затова моля ви, ако имате въпроси, ако имате коментари, пишете ми, звъннете ми, въобще свържете се с мен по какъвто и да било начин. И също така, моля, абонирайте се за YouTube канала ми Капка щастие, където качвам видеята, които снимам. Така ще научавате първи, когато кача ново видео. Освен това ще ми помогнете да порасна и YouTube да ми отключи някои допълнителни функции, като например да мога в описанията на видеята да ви слагам линкове. Не само да си приказваме и вие после да си ги търсите ръчно, ами да мога директно да ви сложа линк към нещата, за които говоря. За момента това не ми е възможно, защото според YouTube е малък канала, така че помогнете ми да го отключа това. Абонирайте се, това е само полезно. Аз не спамя, обещавам. И това е. Ще има, разбира се, допълнително включване, когато отида на конвенцията и оттам със сигурност ще излязат нови неща, за които ще споделя. Ще има кит към всяка конвенция, има кит и към тази също. Говори се, има слухове за много интересни неща вътре, но когато се потвърдят и когато видим какво има, тогава със сигурност ще се включи и ще ви разкажа повече, защото надявам се, поне част от продуктите после да влязат за постоянно в Европа, но дори преди това, още преди този момент, ако не сте на конвенцията, след това обикновено се пуска пост-convention kit, се казва, който
Сега дали ще има разлика или ще бъде съвсем същия, няма как да кажем, но нали, така съдържа поне 90% от нещата, които имат в другия кит и всъщност ще можете и така да се възползвате от тях. И в някакъв момент чакаме всичко да влезе, нали, за постоянно в Европа, но обикновено това отнема малко повече време заради по-големите регулации в Европа, нали, изисквания, нали, така всичко да трябва да е наистина изпипано. Но това е за края на месеца. Разбира се, ако нещо междувременно изникне, аз ще ви споделя. Това е от мен за този месец. Надявам се да ви е било полезно видеото. Чао и до скоро!